Да. Здравейте! Здравейте всички мои приятели. Френският може да е по-лесен за приспособяване. Моля, елате с нас. Търсите бъдещето. Ще вдигна завесата на времето. Това е вашата съдба. Добре. Погледна в очите ни. Съдбата ти сега лежи отвъд завесата на смъртта. Уверявам те, че можеш да разбереш. Бързо зави наляво. Това е единственият изход. Добро каране! Виж, това е всичко, приятели. Не, Питър, повредихме се. Погледни. Имам лошо предчувствие за това. Хей, включи светлината тук долу. Към мен. Следващия път си сам. Пристигане. Се, че реши да помогнеш с експеримента.